Италианската козметика на Каро Мед съществува повече от 20 години. Всеки наш продукт, преди да бъде пуснат на пазара, преминава през стриктни тестове в продължение на месеци, за да гарантираме най-високите стандарти на качество. Всички продукти се произвеждат в Италия, като се водим от стремежа към съвършенство и естетика. Присъстваме на всички 5 континента чрез нашите многобройни дистрибутори. За нас непрекъснатото изследване и страстта към красотата са ценностите, които са в основата на всичко, което правим. You Want е серия, създадена от Каро Мед, която вдъхва кураж на жените по света да се убедят в естествената си красота. Продуктите You Want са резултат от дългогодишен опит. Всички знаем, че италианците са хора, които ценят красотата и вкусната храна. За тях, освен че всеки продукт трябва да бъде в прекрасна опаковка, трябва да бъде и с перфектно качество, което да води до бързи и видими резултати. Тъй като имам страх от игли и филари, серумът You Want My Lips е неизменна част от моето ежедневие. Поръчайте сега от нашия сайт и се убедете в качеството на нашите продукти.